Здравейте, аз съм Ивайло и в това видео ще ви покажа как можете да настроите своят Android TV Box, като ще покажа реално цялостната настройка на един Android TV Box. Може би видеото ще бъде от няколко части, не мога да кажа точно към момента колко. Ще гледам всяка част да е с продължителност около 10 минути. Като цяло ще ви покажа как става това нещо на моят Android TV Box, който е H96 Max RK3328. Ще ви покажа настройката на първоначалната настройка на Android TV Box, която виждате в момента реално с всичките стъпки, които излизат първоначално. След това ще ви покажа настройката на TV Box, когато влеземе вътре, за това как може да гледаме телевизия, приложенията за гледане на телевизия, цялостната настройка на коди, също така настройка на Doppler, настройка на още един плеер, който съм предвидил, IPTV Pro. Също така ще ви покажа как може да превърнете своя Android TV Box в един прекрасен емулатор за стари игри, като за целта ще бъдат инсталирани на Android TV Box множество емулатори, с които може да се играят игри от близкото минало, като може и в последната част на видеото ще покажа, ще демонстрирам как става емулацията на игрите на TV Box, съответно с игра с джойстик, с клавиатура, с мишка и така нататък. Може би играта ще бъде предимно за джойстик, тъй като предпочитам джойстик. Но сега да започнем с първоначалната настройка. Както виждате на първоначалния екран са езиците на вашето устройство. Отиваме в други. Тук избирам български език. Ето го български език. След това продължавам следващият екран. Скрин зумът, като може съответно да се намалява или увеличава отляво, отдясно, отгоре или отдолу екрана. Продължаваме към следващия екран. Това е настройката за интернетът. Избирате си вашият рутер или рутера, за който притежавате съответно паролата. Въвеждате си паролата тук. Аз вече съм си въвел паролата. Даваме свързване. След като се свърже, продължаваме с следващата стъпка. Това е началният екран, който ще ни излиза на нашето устройство. Продължаваме напред. Потвърждаваме. Тук вече излизат приложенията. Ето как изглежда самото меню. Първоначално тук отдолу могат да се добавят допълнително приложения, които ще добавя в последствие. В Settings. Ето това ни е менюто, то е на български, тъй като избрахме български език. Клавиатурата, клавиатурната подредба. Така. И излизаме. Ще влеземе в Google Play. Тук добавяме своят имейл адрес или телефонен номер. Сега ще добавя моят телефонен номер. След като сме въвели вече паролата и профила си в Google, продължаваме напред. Грешна парола. Продължаваме напред. Тук ще изключа тези данни да не се синхронизират. Получих известие тук що на телефона, че
Сканиране приложения. Инсталирани приложения. Колекция. Сега първо ще си избера първоначалните приложения, които искам да се инсталират на устройството ми. Google ни изхвърли. Може би защото тук що се обнови. Дам актуализация на всички. Отиваме пак в колекция. Ще използвам устройството за мултимедиа, в смисъл за гледане на телевизия, за гледане на филми, за играене на игри. Това ми е основната цел за използване на едно такова устройство, също така и за сърфиране в интернет. Има множество приложения за устройството. Ще инсталирам и PUBG да опитам да играя и нея. Като цяло ще гледам да инсталирам почти всичко, което ми е необходимо от Google Play, но ще използвам и други източници.
Това горе-долу ще бъде първата част на това видео. Във втората част на видеото ще покажа следващите стъпки. Относно настройката на Android TV Box-а. Не мога да говоря много докато снимам, тъй като, както е известно, мъжете не могат да правят две неща едновременно като жените. Това може би за някоя жена е доста по-лесно, но при нас е малко по-трудно. Това ще бъдат приложенията, които съм пуснал за инсталиране към настоящия момент. Нещо да потърся. Мисля, че може би няма какво. Актуализации. Изтеглянето предстои. Така, прави някаква актуализация. Няма резервно копие. Така. Инсталирани. Това са приложенията, които съм си цъкнал да се инсталират до момента. Ето тук вече някои са се изтеглили и са се инсталирали. Само да видим в приложенията. Ето ги започнаха да се инсталират приложенията. Ще продължим във втората част на видеото. Това от мен за първата част на това видео.